Здравейте! Това видео е за много красива ажурна плетка, може би най-добрата лятна мрежеста, която съм публикувала това лято. Плете се в 4 бримки и 4 реда, 2 от които са изцяло опокой. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. След 2 крайни от 3 бримки правим свивка, така че да остане една. Подхващаме първите 2 и ги сваляме на дясната кука, след което изплитаме лицево третата и първите 2 ги връщаме върху нея. Следващата бримка, от нея изваждаме 3. Последния начин. Първо от основната бримка, след това от бримката от долния ред и отново от основната. Това е схемата. Повтаряме. Свивка от 3 бримки правим една и от една бримка изваждаме 3. Изплитаме я, стои на лявата кука без да я сваляме, изваждаме бримка от долния ред и отново изплитаме. И свиваме отново 3 бримки по този начин. Изваждаме 3 бримки. Свивка от 3. И изваждаме 3. Свивка. И изваждаме 3. Продължаваме така до края на реда. Втори ред от опаковата страна. 2 крайни бримки, след което всички бримки до края на реда изплитаме опаково. Плетем така до края. Трети ред от лицевата страна. След двете крайни бримки имаме една, от която вадим 3. От горния ред, от долния, отново от горния. След което следващите 3 правим свивка. Този ред се плете по същия начин, както първия, просто правим отместване. Изваждаме 3, свиваме от 3, правим една. От една правим 3, след което от 3 една. Плетем така до края на реда. Четвърти последен ред от опаковата страна. Всички бримки плетем опаково. Представих ви най-красивата, интересна и ажурна мрежеста плетка за сезона според мен. Кръстих я Надежда на името на жената, от която я научих. Всяка дреха или аксесуар, изплетени с нея, ще придобие елегантен и луксозен вид. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!